Здрасти! Днес е ден 6 от подготовката ми за предварителните ми изпити в Медицинския университет в София. Днес денят ми е изключително свободен, което значи, че ще мога да направя много неща. Ще мога да уча гликолиза, цикъл на Крепс, ще мога да направя предишната задача, дето я оплесках, още една задача, и ще мога да си направя тренировката, което е бангър. Бангър! До сега разгледах някакви много елементарни неща, които са именно смисъла на АТФ, неговите плюсове, защо изобщо съществува, което е наистина така да се замислиш да има божествена намеса, тъй като самата молекула е изключително перфектна. Тя е водоразтворима, малка, хидролизата е, освен че е бърза, защото принципно хидролизните процеси са бързи, се осъществява само от един единствен ензим. Съответно, ако няма ензима, няма енергия, така че не си се разрушава. Тя е стабилна молекула и самото клетъчно обяснение е направено по този начин, че на малки стъпчици се освобождава енергия, която всъщност обуславя терморегулацията на организмите. Тоест, ние така се топлим, защото аз мислех, че е само примерно кръвта и мускулното съкращение, тъй като и то е екзотермично, но всъщност самото окисление, а именно за това явно, когато ядеш, ти се топлиш, защото се обработва, предполагам. Строежът, това вече съм го учил, само че миналия път го бях забравил и госпожата ми ще ме пребие. Представлява нуклеозид, аденозин, който е съставен от рибоза и голямата база аденин. Това е аденозин. И може да бъде прикрепен до 3 фосфатни групи. Когато е към една е аденозин монофосфат, аденозин дифосфат и аденозин трифосфат. АМФ и АДФ се характеризират с една или две макроелогични връзки, които при освобождаването им се освобождава голямо количество енергия. Тук още не е говорено, така че си го дочетем. Тук ми припомниха за някои неща, от които има смисъл АТФ да съществува. Анаболизмът, превръщане на по-малки молекули в по-големи, активният транспорт, който изисква енергия, придвижване на самата клетка с цитоскелета, придвижване на клетъчните структури с цитоскелета. Много неща. Ами, до там стигнах. Сега ще продължа напред още малко. Ще стигна до синтезата на АТФ. И доколкото виждам... Да, после минаваме на клетъчно дишане, което е чудесно.
Добре, направих 50-та, която вчера сгреших. Само, че не мога да разбера защо ми е грешна, като е вярна. Ще питам, днес ще питам. Но като цяло проблемът ми е, че аз трябва да направя вирусова синтеза на разклонено производно, халогенно производно. Освен те нещо да не са се объркали или просто не знам, защото аз получавам 2,3-диметил бут 2N, което, ако може да си го представите на ум, това е абсолютно симетричен алкен, който няма абсолютно никаква логика да ми казва, че се получава оцетна киселен въглероден диоксид и вода. Трябва връзката да се къса не по средата, а на първото. Тогава ще стане така. Въпреки, че пак няма да стане така, защото после то няма да стане оцет на човек. Няма никакъв вариант, в който да стане оцет. Според мен тук е объркано. Не може да е така.